Тоест казваш, че мрак не е мъж. Коя е най-голямата отговорност, която носиш като мъж? Това е отговорност към околните, към жените да ги защитавам, ако видят, че някой тормози жена. Тоест, ако някой тормози жена на улицата, ти ще ходиш и ще го респектирам. Колата прави ли те повече мъж? Не, ти можеш да се движиш с градския транспорт, но да, колата те прави по-самостоятелен. Не се нуждаеш от таксита, от такива неща. Примерно, може да вземеш да минеш приятелката ти. Не можеш да го направиш на такси. Един мъж, повече мъж ли е, когато има брада и мустак? В смисъл, зависи какъв му. Ако има бейби фейс с брада и мустак, изглежда по-мъжествено, но мъжествеността не се определя с това дали имаш брада или мустак, се определя с това как се държиш. Дали, примерно, кажеш, че си направиш нещо, го правиш. Примерно, не като случая с Емрак и с Гош. Емрак само говори и накрая нищо не прави. Тоест казваш, че Емрак не е мъж. Да кажем, че прави един голям пиар. Имаш ли мъжка рутина? За брадата нещо правиш ли? То нямам, аз я махнах наскоро, но да, принцип на всяка сутрин си я реша, мия си я с вода, топла. Давам ти олио за брада на маскулино. Да. Заповядай. Мерси, много мерси. Респект и уважение, нека последваме този бранд и напред и нагоре. Ус!